Направили сте няколко погрешни завоя и сега сте изгубени в дивата природа. Няма смисъл да се тревожите как сте стигнали до тук. Време е да разберете как да намерите пътя си към дома. Проверявате батерията на телефона си, но е изтощена. Хвърляте поглед в раницата си, но вътре няма нищо, което да ви помогне и бутилката ви за вода е суха. Тази разходка сред природата бързо се превръща в кошмар. За щастие, главата ви е пълна с полезни съвети за оцеляване, които сте събирали през целия си живот. Те ще ви помогнат в това положение. Или пък не. Трябва ли да следвате летящите птици до водата? Поемате дълбоко въздух и оценявате обкръжението си. Първо трябва да намерите вода. И виждате, че ято птици летят над главата ви. Всеки знае, че ако сте се загубили и жадни, можете просто да последвате птиците до водата. Не е точно така. Докато някои животни могат да се проследят за намиране на вода, не е толкова просто да забележите птици в небето и да ги последвате в същата посока. Първо, много птици, особено месоядните, всъщност дори не пият вода, тъй като получават по-голямата част от влагата, от която се нуждаят от плячката си. Следователно не можете да разчитате на птиците, които се хранят с месо, за да намерите вода. Второ, докато разбира се повечето птици трябва да пият вода и търсят вода, те не го правят през цялото време. Твърде вероятно е те да търсят подслон или храна или да бягат от хищник. Предположението, че всяка птица постоянно се насочва към водоизточник е безсмислено и само следването на произволна летяща птица лесно може да ви накара да се изгубите и изолирате повече, отколкото вече сте. Все пак някои птици могат да се използват за откриване на вода, но само при определени обстоятелства. Много птици, които се хранят с семена, като например гълъбите, прекарват цял ден в хрупане на сухи семена и започват да търсят вода около здрач. Така че ако наближава края на деня и видите малка птица с коничен клюн да лети ниско, тя може да търси вода. И отново, освен ако не можете да говорите езика на птиците или да четете техните умове, няма начин да разберете какво мисли или търси дадена птица. В ситуация на оцеляване, преследването на летящи птици наоколо не е добра тактика. Все пак, ако започнете да виждате приличен брой животински улики, като множество следи от животни, гъмжащи насекоми и птици, които се хранят с семена по здрач, всичко това взето заедно може да подскаже, че водата е наблизо. Можете също така да се оглеждате за буйна растителност, да следвате долини и дерета и като цяло да се насочите към по-ниските райони. Ако наблизо има течаща вода, може дори да я чуете, така че дръжте и ушите си на щрек. Най-добрият сценарий е намирането на чиста, течаща река, която ви позволява да пиете от сладководен източник. Ако обаче вече нямате източници на прясна вода наблизо, запазването на водата, която имате, като я разпределите, вероятно е добра идея, нали? Трябва ли да разпределяте водата си? Дозирането на водата по време на ситуация на оцеляване изглежда като най-очевидното нещо на света. Питейната вода е много важна и ако свърши, вие сте в голяма беда. Така че със сигурност е най-добре да пиете само малки количества наведнъж, за да издържи запасът ви възможно най-дълго. Докато този вид мислене може да има смисъл, когато става въпрос за храна, като се има предвид, че хората могат да живеят около 2 до 3 седмици без да ядат. Водата е съвсем друг въпрос. Водата е от решаващо значение за правилното функциониране на тялото, необходима за почти всеки телесен процес. Като такава, времето, през която един среден човек може да изкара без вода, е само около 3 дни. Така че дозирането на пиенето на вода пренебрегва непосредствените нужди на тялото. Дехидратацията може да ви остави уморени, слаби, замаяни и объркани и следователно неспособни да търсите повече вода или храна или да изпълнявате други задачи, необходими за оцеляването. Тежките случаи на дехидратация водят до органна недостатъчност и скоро до смърт. В резултат на това експертите всъщност препоръчват в ситуации на оцеляване да пиете, когато сте жадни и да превърнете търсенето на вода в основен приоритет. Това кара тялото ви да функционира правилно, докато търсите вода, храна и подслон, което е много по-трудно да направите, когато сте дехидратирани. Това, което трябва да ограничите, е загубата на вода, която ще ви помогне да се предпазите от дехидратация за по-дълго време. Можете да ограничите количеството вода, което губите, по няколко начина. Можете да опитате да извършвате активността си сутрин и вечер и да останете на сянка и да почивате през деня, когато е най-горещо. Поддържането на кожата ви покрита от слънцето ще увеличи влажността в близост до кожата ви и ще предотврати изпаряването на твърде много влага от вас. Накрая, опитайте се да дишате през носа, тъй като по този начин губите много по-малко вода,
вода, отколкото като дишате през устата. В крайна сметка разбирате, че цялата вода, която сте изпили, е стигнала до пикочния ви мехур и сега трябва да се облегчите. С прясна вода, която вече не е на лице, си спомняте, че в тежки ситуации можете да останете хидратирани за по-дълго, като пиете собствената си урина. Трябва ли да пиете собствената си урина? Станал известен или позорен от популярния приключенец Bear Grylls, този съвет предполага, че в моменти на тежка дехидратация, пиенето на собствената урина насочва вода обратно във вашата система, която иначе би била изгубена. Докато урината ви като цяло не е особено опасна за пиене, като се има предвид, че е 95% вода, за съжаление в ситуация на оцеляване това няма да ви помогне. Урината е отпадъчен продукт, която съдържа неща като излишък от азот, натрий, калций и калий, както и следи от токсини от черния дроб, всички от които тялото ви активно се опитва да изхвърли. Пиенето на урината ви означава, че тези вещества незабавно се въвеждат отново във вашата система, което кара тялото ви да изразходва енергия за преработката им отново. Освен това, наличието на соли в урината ви означава, че пиенето й може действително да подейства за отстраняване на влагата от вашата система, въпреки факта, че приемате течности почти по същия начин, както е с морската вода. В ситуация на оцеляване тези ефекти се усложняват. Колкото по-дехидратирани сте, толкова по-концентрирани ще бъдат тези отпадъчни вещества в урината ви. По този начин многократното пиене на урина, особено по-малко разредената урина, която отделяте, когато вече сте дехидратирани, всъщност може да ви дехидратира още по-бързо. Поради тази причина, полевият наръчник на армията на САЩ изрично препоръчва да не се пие урина като форма на хидратация, дори при тежки обстоятелства, когато няма налични други течности. Урината обаче има и други приложения за оцеляване. А ако сте се изгубили в горещо време, пикаенето върху дрехите ви и повторното им обличане може да ви охлади и да ви помогне да регулирате температурата си. Но ако сте до море, просто използвайте морската вода. Ако сте до океан, може също така да решите да се охладите и освежите с потапяне във водата. Ако обаче попаднете на силно течение, то може да ви отвлече от брега и в морето. Какво да направите и трябва ли да плувате срещу течението? Нека научим какво всъщност е течението. Полезно е да мислим за теченията като за морски реки. Те са тесни, бързо движещи се водни потоци, които се появяват на плажови и брегови линии, където вълните се разбиват. Образуват се, когато водата, изтласкана към брега от отдръпващи се вълни, срещне препятствия. Тези препятствия често са офшорни пясъчни ивици, които могат да бъдат частично или напълно потопени пясъчни хребети на морското дъно. Когато отдръпващата се вода е блокирана от пясъчна ивица, потокът ще стане концентриран през всички пролуки или разломи по протежение на този хребет. Това концентрирано движение на вода е това, което причинява течението. Често неправилно наричани приливи и отливи, двете са сходни по концепция, но не са еднакви. Докато теченията са причинени от вълново движение и отдръпваща се вода, взаимодействайки с формата на морското дъно, приливите и отливите са приливни по происход и възникват, когато водата се засмуква през входовете и устията на реки, вливащи се в океан или море, и пристанищата, когато приливът изчезне. Нито теченията, нито приливите и отливите са непосредствено опасни сами по себе си. За разлика от подводните течения, те не ви дърпат под водата, а само далеч от брега. Опасни са, защото хората, попаднали в тях, често се опитват да доплуват директно до брега срещу течението, изтощават се и рискуват да се удавят. Обикновеното течение може да е със скорост от по-малко от метър в секунда, но най-бързото може да се движи до 2,5 метра в секунда, което е по-бързо дори от най-бързия олимпийски пловец. Тъй като е малко вероятно да надплувате течението, общо приетата мъдрост е да плувате успоредно на бреговата линия, което често ви позволява бързо да се измъкнете от течението. Въпреки че това като цяло е добър съвет, трябва да имате някои неща на ум. Тъй като теченията са причинени от неправилна топография на морското дъно, те не винаги протичат идеално перпендикулярно на брега. Някои от тях се движат под ъгъл, променят посоката си или дори се извиват обратно към брега. Следователно най-добрият съвет е да плувате перпендикулярно на посоката на течението, след това към зони с бяла вода с разбиващи се вълни и накрая обратно към брега. Освен това, ако не сте много добър пловец или сте хванати в особено
особено голямо или силно течение, може би е по-добра идея просто да се отпуснете и буквално да се оставите на течението. Обикновенно то няма да ви отведе далеч отвъд линията на разбиващите се вълни. Определени течения обаче могат да ви изтласкат на стотици метри от брега. В крайна сметка обаче потокът ще се разсее и можете да избягате от течението. След като сте спестили възможно най-много енергия, можете спокойно да започнете да плувате обратно към сушата, като използвате бруст за оцеляване. Това е по-бавна и малко по-продължителна форма на плуване, целяща запазване на енергия и намаляване на паниката. Последното нещо, което искате да направите, е да се паникьосате и да се изморите, което е основната причина хората да изпадат в беда, когато попаднат в течение. Както винаги, превенцията е най-добрата тактика, така че внимавайте за признаци на течения. Те могат да бъдат идентифицирани по пролуки от очевидно по-спокойната вода между зони на разбиващи се вълни, които може да изглеждат обезцветени и може да съдържат отломки, движещи се към морето. Ако сте в океана, друга опасност са акулите. Ако видите заострена сива перка, която прорязва водната повърхност и идва право към вас, какво можете да направите в тази ситуация? Трябва ли да удрете акула по носа? Всеки знае, че най-добрият начин да отпратите любознателна акула е обикновен удар по носа. Можете да опитате това и може да проработи. Но опитът да ударите акула по муцуната има някои сериозни недостатъци, които наистина трябва да имате предвид. Първо, опитвайки се да ударите акула по носа, поставяте ръката си доста опасно близо до устата на акулата, което очевидно е малко рисковано. Едно грешно движение и ръката ви може да се озове в челюстите на акулата. Докато някои хора са успели да отблъснат акулите с бърз удар в носа, други са загубили ръцете си, следвайки този добре известен съвет. Също така се струва да се има предвид, че акулите са един от малкото видове животни, способни на електроприемане, способността да усещат електромагнитни полета. Акулите имат електрорецептори, известни като ампули на лоренцини, усеяни по носа и лицето им. Те ги използват, за да локализират плячка, като откриват слабите биоелектрични полета, генерирани от всички живи същества. Въпреки че може да няма голямо значение, ако акулата вече е на близко разстояние за атака, контактът с носа на акула може да й позволи по-лесно да ви идентифицира като годни за консумация. А едва ли искате това? Друга причина, поради която муцуната може да бъде идентифицирана като цел за удрене, е, че някои видове големи, колкото тигровата акула, могат да бъдат поставени в подобно на транс състояние, наречено тонична неподвижност, когато опитни водолази свръхстимулират тези рецептори, като масажират края на муцуната им. Не се препоръчва обаче да опитвате това. Според известния експерт по акулите Райан Джонсън, най-добрият начин да избегнете ескалация на ситуацията с акула е да действате спокойно. Ако се държите като плячка, акулата най-вероятно ще се отнесе с вас като с такава. Не се паникьосвайте, не се опитвайте да избягате. Запазването на спокойствие често е най-добрият начин да се предпазите от ухапване от приближаващи акули. Повечето акули са хищници, атакуващи от засада, така че оставянето на позиция, намалянето на всяко движение и оставането с лице към акулата имат най-голям шанс да я разубедят да атакува. Ако обаче акулата ви нападне, е време да отвърнете на удара. Ако случайно имате налични твърди предмети, като камера или камък, най-добре е да ги използвате, за да отклоните атаката на акулата. Ако единственото оръжие, което имате, са вашите ръце, всъщност е по-добре да се прицелите в очите и хрилете на акулата. Тези зони са особено чувствителни и поне малко по-далеч от пълните с зъби челюсти на акулата. Един от най-очевидните проблеми, които хората не вземат предвид, когато удрят нещо под вода, е физиката. Плътността на водата означава, че всяко движение, което правите под вода, ще бъде по-предизвикателно, тъй като се борите срещу съпротивителните свойства на водата. Колкото и силен удар да се опитвате да нанесете, движенията ви ще бъдат значително по-бавни, отколкото биха били над повърхността. Както при всички атаки на животни, най-добрият съвет е да се целите в окото. Ако бръкнете в окото, животното ще спре това, което прави. Вероятно е няколко добре направени удара, дръскотини и ногти по дихателните й отвори и очните ябълки да накарат акулата да размисли и да отплува. Като се има предвид това, ако все пак попаднете в челюстите на акулата, съвет е буквално да се борите за живота си, като драскате по очите, хрилете и носа й. Правенето на мъртъв няма да работи с акула.